Огромно намаление. Представям ви нашите кухненски комплекти 4 в 1, които включват пасатор, миксер, чопър и каничка, които в момента са на хитово ниска цена. Нека заедно да отворим комплекта и да ви го покажа. Това тук е захранващото тяло с мощност 1200 вата, към което се прикрепят всичките приставки. Първата е приставката, която е за пасиране с 4 остриета, изработена от висококачествена неръждаема стомана. Последният начин се прикрепя. Идва си с още две приставки. Приставка, която е чопър с двойно острие, по същият начин се прикрепя. И с приставка, която е миксер. Ето я и нея. Целият този комплект си идва и с каничка, която е с разграфени милилитри на нея. Целият този комплект, както ви казах, на хитово ниска цена. Ако искате да се добиете с такъв поръчка, можете да направите на телефонния номер или директно в сайта ни.